Черния. Тая песен за всички маняци. Искам да помпате яко. Надъхвайте се, събирайте мотивация. Трябва да растем, трябва да ядем. Давай, блъскай, тренировката е всичко. Печелиш сила и не губиш нищо. Калявате като човек, превръщате в машина. А моята цел е да ви надъхам с всяка рима. Спортна мотивация за помпане на мускули. Ела да ги пипнеш споко, не са изкуствени. Вените изпъкват, топят се мъзнените. Силата на мъжът се крие в слабините. Лягай на лежанката, днеска на гърди. 3 серии по 12 и утре ще боли. Усещаш напрежение и яко напомпване. Всичко е добре, нямаме нужда от зобове. Блъскаме яко с път по челата. Радват се както момичета, така и децата. Избери да тренираш и силен да растеш, или на компа да се тъпчеш и седнал да умреш. Давай, ти си, набирай мотивация. Спортът е изкуство, затова прави го с грация. Продължавай да тренираш, пътят си е твой и сам го избираш. Давай, ти си, набирай мотивация. Спортът е изкуство, затова прави го с грация. Продължавай да тренираш, пътят си е твой и сам го избираш. Боксери, борци и футболисти, атлети, борци, ММА-ци, джудисти, уважавам ги всички. Щом са спортисти, в залата щанги и обиколки на писти. Животът е състезание, тренирай за него до края. Силата е в спорта и това още от малко го зная. Стремиш се винаги да си победител, но от грешните ако се възползваш, те също са учител. Надъхай се, събери малко вяра. Силен от първия ден не се става. Амбицията за успехи тя ще те кара. А здравото тяло само бонуси ти дава. За усилията тежки приемаш своята награда и волята да продължиш да се бориш за куравява. И запомнете, спортът е изкуство и за това правете го с чувство. Давай, ти си, набирай мотивация. Спортът е изкуство, затова прави го с грация. Продължавай да тренираш, пътят си е твой и сам го избираш. Давай, ти си, набирай мотивация. Спортът е изкуство, затова прави го с грация. Продължавай да тренираш, пътят си е твой и сам го избираш. Напомпахте ли се, кучета? Вените искам да са изпъкнали, мускулите напомпани. Вие сте машини, давайте! Не се отказвайте, силен от първия ден не се става. Запомнете го това.